няма да има певчевско. Лирическо песен ще бъде само лирическо. Нищо певчевско, единствено лирическо. Лирика, лирическо. Лирика, лирическо. Лирика, лирическо. Церемонното предателство на твоето първо приятелство, отсечено и безскрупулно, се превърна в доказателство. Живото доказателство, че живот е предизвикателство и че всяко неразбирателство е потенциално издевателство. Какви с тия глупости, Нарцисизмът отново се къпе в его. Дори не разбра как от тебе, от него. Обърни си очите и виж си в главата. Мозъкът ти е изпечен, покрит с петната. Набуткавата ти кръв отново ти е заседание. Пред всичко твърдоглавост и никога покаяние. В друг намираме вината винаги с оправдание. С твоето възпитание, нагласа и будно съзнание самих те предадоха на тежко безнование. И жалкото безнование се превърна в център на внимание. И всичкото това внимание стана повод за твоето надуто съществуване. Едно приятелство, главата ми е вечен помен за някого, когото тачех, но излезе вероломен. Сега той спрямо моето съзнание е в статут бездомен. Да си го спомням представлява изтезание. Но всяка болка е ново възприятие и на живота осезание. Защо тързание? Приемни го цялото като елементарно указание. И продължи с усмивка. Лирическо, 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 поетическо, етическо и леко галактическо. Лирическо, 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 поетическо, етическо и леко галактическо. Убиваш с глас, на гласа при глас е гласно и гласуваш му доверие съгласно всичко, що е ясно, но неясно оставам винаги дали е безопасно. Глас чуждо твоя да приемаш безусловно и да претендираш, че напълно си наясно, а пък те много да остава скрито и съгласно това, което ти вече смяташ за много ясно. Да се крие някъде надясно тясно от сектата, покрито без кълга единогласно, без да си напълно сигурен дали е то, дали е прясно, дали е вирусно или опасно. И с какво ти пълня празната глава в момента сектантско простотие? И как стигнахме от приятелството до сектантство? Има ли логична връзка или просто сме субекти в нещо крайно интригантско? Ще ти кажа, загубата на приятел е празна процедура. За злото ти си просто куха шамандура. Когато двете твои рамене останат без опора, се превръщаш лесна плячка, на всеки го попадаш в зора, а после може и в обора. Затова сега ще те попитам, какво избираш? Приятелство, достоинство. Приятелство или достоинство? Приятелство, достоинство. Приятелство или достоинство? Или пристойно воинство?